Един бърз клип за предстоящото пълнолуние на 13 април. Така че не забравяйте да ме последите тук в Instagram и в Facebook, там правят дневни прогнози. Със сигурност мина един много интензивен и труден период. Венера вече официално не е ретроградна, естествено ще е нужно малко време за да се задейства и да се влезе в правилната динамика, но слава Богу, всички тези изпитания, тежки аспекти, които ни действаха предните седмици, ще отминат. И именно с това пълнолуние ще приключим темата с взаимоотношенията, с тежките токсични връзки, хора, които не трябва да са в живота ни, било то любовни, било то партньорски, било то бизнес партньорски, бизнес отношения, изобщо с хората около нас. Това беше един много интензивен момент, в който много от вас и от мен трябваше да работят върху травми, блокажи, върху проблеми с бивши връзки, които са оставили отпечатък. Трябваше да работим върху неща, които са ни тежали от отдавна, чувството за отхвърляне, за недостатъчност или много връзки. Сега се изостри проблема и избяга хармонията и мира. Тоест, със сигурност беше един много интересен и не толкова лек период, но всичко това приключва с пълнолунието. Първо да припомним, че пълнолунието е процес, когато Слънцето и Луната са в противоположни зодиакални знаци. Това е финализиране, кулминация на определен момент в нашите животи. При всеки ще се разгледа различно, нали, зависи къде и в кой дом се управлява Везни. Но тук всичко ще се върти около нашите отношения, около хармонията, мира, баланса в животите, в дните ни. Ще търсим всичко това и много хора, които са се разделили с човек, връзка, бизнес отношения или нещо, просто не е нямало вече това нещо място в новото ви измерение. Сега много хора, ако не са видяли себе си, могат да погледнат партньорските отношения, защото знаем, че винаги хората действат около нас като огледало, така че наблюдавайте какво се случва, вижте какво ни харесвате в хората, защото най-вероятно и вие го притежавате и тук момента на осъзнаване дали можем да променим нещо в себе си е много важен, защото промяната винаги започва от нас. И понеже Слънцето е в Овен, а Луната е във Везни, темата за кои сме ние в отношенията си, кои сме ние с границите, с самочувствието, самоувереността, с това изобщо какво искаме в отношенията, ще е много важна и ще е на дневен ред. Къде сме ние и къде са партньорите, какво можем да дадем, какво не можем. Можем дори да сме необвързани, една силна равносметка да се направим. Така че ако имате неща, качества, хора, които искате да премахнете, като токсична среда, токсично обкръжение, токсични колеги, може да направите всякакви ритуали, които са пречистващи и за премахване на качества, които не харесвате в себе си, особено свързани с знака Везни, като нерешителността, колебанието, мързела на моменти, прекалено флиртаджийската история. Така че всичко, което ви пречи и го осъзнавате, може да го направите като ритуал и да го изгорите, и неща, които не са за вас, също може да направите различни такива мини ритуалчета по време на пълнолуние. Добре е да разчистим енергията и да се освободим. Не е добре да пишем нови неща или да закупуваме или да манифестираме. Има си време за това. Но като цяло този процес ще е просто интензивен и интересен, защото съм сигурна, че много от вас са приключили отношения, връзки или поне са на прага на това, защото Венера беше ретроградна и Меркурий, и това освети проблемите, които стояха дълбоко скрити в отношенията, и сега само това пълнолуние може да ги доусъвършенства и да ги доизкара и завърши. Нищо не е толкова страшно. Пълнолуние като пълнолуние. Също е подходящо и за диети. И за лични консултации може да ми пишете отново в Instagram или във Facebook.